Плиска – първата столица и нейните съкровища. В обширната Дунавска равнина, там където хоризонтът сякаш няма край, преди повече от хилядолетие възниква град, който се е превърнал в сърцето на една нова държава. Това е Плиска, първата столица на България. Историята започва през 681 година, когато хан Аспарух, основателят на българската държава, избира този стратегически разположен район за център на своята власт. Просторът, богатите земи и близостта до важни търговски пътища правят Плиска идеалното място за столица. Плиска, първата столица на България, е обект на археологически проучвания повече от век. Тези изследвания разкриват богатата история и култура на древният град. Първите систематични археологически разкопки в Плиска започват в края на 19 и началото на 20 век под ръководството на чешкият археолог Карел Шкорпил. Неговата работа полага основите на българската археология и води до откриването на ключови структури в града. След прекъсване през 1931 година, разкопките са подновени от академик Кръстчо Миятев. Под негово ръководство са открити основите на голяма сграда, наречена Крумов дворец, както и подземни тайни проходи, свидетелстващи за сложната инфраструктура на Плиска. През последните години археологическите проучвания в Плиска продължават да разкриват нови находки. През 2024 година екипът, ръководен от доцент Андрей Аладжов, възобновяват изследванията северно от Дворцовия център. Те откриват две големи дървени сгради от различни периоди и подземен тунел с дължина над 30 метра, застлан с квадратни тухли. Тези открития предоставят нова информация за градоустройството и архитектурата на Плиска. През същата година при разкопки във външният град са намерени бронзово писало, оловни прешлени и две монети от 3 и 4 век, които свидетелстват за търговската активност и културните връзки на града. Тези археологически усилия продължават да обогатяват познанията ни за Плиска и нейното значение в българската история. Първоначално Плиска е била укрепена дървена крепост, обградена от земни валове. По-късно при хан Омуртак тя започва да се превръща в истински каменен град. Останките от великолепни дворци, храмове и обществени сгради говорят за богатството и значението на този център. Вътрешният град, обграден с здрави каменни стени, бил изграден с внимание към всеки детайл. Хан Омуртак, известен с прозвището си строителят, заповядва изграждането на големи каменни сгради. Той пише в своят надпис: „Човек и добре да живее, умира, и друг се ражда. И нека роденият по-късно, като види тези писмена, да си спомни за оногова, който ги е направил.“ Такава била философията на хановете, които влагали не само труд, но и душа в създаването на Плиска. Освен административен и военен център, Плиска била и дом на богатства, които пораждали завист и любопитство у враговете. Легендите разказват за несметни съкровища, съхранявани в скрити подземия под каменните дворци. Част от тези богатства били натрупани от военни походи, а други били плод на разцвета на знанията и търговията. През 9 век хан Пресиян укрепва значението на Плиска, а при управлението на княз Борис I се случва едно от най-важните събития в българската история – покръстването. Тогава Плиска става център на новата християнска култура, а в града започва да се строят християнски храмове. Най-големият от тях, голямата базилика, става символ на духовната мощ на България. Съкровищата на Плиска не били само материални. Градът бил и културен център, където се съхранявали книги, летописи и знания, донесени от различни краища на света. Смята се, че тук са се пазили ръкописи, преведени от учениците на Кирил и Методий. Едно от легендарните съкровища е свързано с хан Кубрат, бащата на Аспарух. Разказва се, че при основаването на новата държава Аспарух пренесъл част от наследството на баща си в Плиска.
Златни съдове, сребърни орнаменти и украшения, инкрустирани с бисери и скъпоценни камъни, били пазени в подземията на дворците. Плиска остава столица на България до 893 година, когато княз Симеон Велики премества столицата в Преслав. Въпреки това Плиска остава важен център, докато през 10 век нейната слава започва да залязва. През 970 година градът е разграбен от киевският княз Светослав, а по-късно е разрушен от византийците. Но богатствата на Плиска не изчезват напълно. Легендите разказват за скрити съкровища, които остават в недрата на града. През 19 и 20 век археолозите откриват множество артефакти, монети, оръжия, керамика и украшения, които разкриват живота и богатството на древната столица. Днес Плиска е археологически резерват, който привлича хора от цял свят. Разкопките разказват историята на първата българска столица, историята на строителство, богатство и култура. Всеки камък в този древен град носи спомена за хората, които са го изградили и съхранили. Съкровищата на Плиска не са само злато и скъпоценности, а и духът на една държава, която устоява на изпитанията на времето. Тези съкровища напомнят за величието на първата българска столица и за важността на историята, която съхранява паметта на един народ. Абонирайте се за канала и натиснете камбанката, защото историите продължават и тайните тепърва ще се разкриват.